Категорично успешен нарече миналия сезон директорът на операта в Стара Загора Петко Бонев. С 8-те ни премиери, с гостуванията в София, с наградата, която получихме в края на сезона от Министерството на културата, която е в момента в театъра за организирането и провеждането на дните на Борис Христов в Стара Загора. Изобщо имаме повод да се гордеем за миналия сезон. Какво да очакваме през новия творчески сезон? На 5 и на 10 септември излизат премиерите на Битката на Танкреди и Клоринда и Балът на неблагодарните жени на Монтеверди и на 10 Ацис и Галатея. На 30 септември и 1 октомври е премиерата на Тоска от Джакомо Пучини със специалното участие на световно известния тенор Камен Чанев. Заедно с това започнахме и подготовката за премиерата на Тоска. Вече сме провели първа монтировъчна репетиция с режисьора Кузман Попов миналата седмица. Така че веднага след часовете на корепетиционните текът, веднага след двете премиери, започваме сериозните репетиции за премиерата на Тоска на 30 септември. Освен Камен Чанев, ще гостуват Таня Иванова, Крум Гълъбов, Добромир Момеков и Даниел Дамянов. Към трупата на Старозагорската опера вече има заявена покана за участие в турнета в чужбина. В периода 7-13 октомври предстои турне във Франция на престижните лирични оперни празници, където Старозагорската опера ще се представи с Тоска, а от 2 до 10 ноември почти цялата трупа ще има представление в сградата на ЮНЕСКО по повод годишнината на оперния колос Борис Христов. През април идната година отново във Франция Старозагорската опера ще се представи пред публиката в Бордо и в Париж, Травията и Турандот. Фестивалът на оперното и балетно изкуство ще се открие на 24 ноември. Кои оперни театри участват в това издание? Откриваме с наше Отело на 24 ноември. На 26 е гостуване на Националната опера София с Пепеляшка на Росини. На 27 е гостуване на Държавна опера Русе с Ромео и Жулиета, балет Прокофиев. После имаме на 2 декември Бохеми, Държавна опера Пловдив. На 3 декември Държавна опера Варна, Алиса в страната на чудесата. На 5 декември Държавна опера Стара Загора, Крал за един ден. Фестивалът ще бъде закрит на 8 декември с гала концерт. Спектакъл през декември ще бъде и изпълнен реквиеме на Моцарт в памет на майстро Димитър Димитров и на майстро Божидар Бонев. През този сезон предстои премиера на Севилския бреснар от Русини, която под режисурата на Славчо Николов от Детска ще се превърне в постановка за възрастни. В репертуарния план е заложена и реализация на операта Графиня Марица. А за 90 годишнината на операта на 1 юли 2015 година на сцената ще се играе операта на Панчо Владигеров Цар Калоян. Пред старозагорската публика концерт през месец май ще изнесе оперната прима Анна Томова-Синтова, която е потвърдила гостуването си в родния град. 6800 билети повече и 55 000 лева над приходите от предишния сезон са финансовите параметри на изминалия творчески сезон. Затова през новия колективът ще заложи на интересни постановки, които ще се играят и на откритата сцена в античния форум. Освен с намаление на цената на билетите, ученици ще бъдат стимулирани за посещение в операта и с постановки, които ангажират вниманието им. Такава е историята на войника на Игор Стравински, която влиза в репертуара на операта през този сезон.